Националният център за високопроизводителни и разпределени пресмятания е научна инфраструктура, изградена от 9 партньора, начало с Института по информационни и комуникационни технологии към БАН. Инфраструктурата обединява изчислителните ресурси на Института по информационни и комуникационни технологии, Софийския университет и Техническия университет в София. Над 400 учени от различни научни области и 200 студенти активно използват суперкомпютъра Абитохол и високопроизводителните системи на центъра за решаване на големи и сложни задачи, важни за науката и икономиката. В областта на метагеномиката има много големи бази данни и непрекъснато се развиват и нарастват. Биоинформатиката се стреми да обработи тези данни и да предостави нови начини за анализиране и обработка на данните на учените и изследователите. Изследвахме микроорганизми в няколко вида проби, като открихме доста микроби, които представляват голяма част от черната флора на бозайниците и спомагат за метаболизма и разграждането на въглехидратите до по-прости вещества. Обработката и анализирането на тези данни ни помага да изследваме инфекциозните заболявания при животните и хората. Изчисленията, които извършваме, са фокусирани върху конкуренцията между метали, които се срещат естествено в тялото, и такива, които имат терапевтичен ефект. Изчисленията отнемат от 4 до 8 седмици, ако се извършват на обикновена работна станция. Благодарение на предоставения ни достъп, ние успяваме да извършим тези изчисления в много кратък период от време. И така, например, установихме различното влияние на среброто върху грам положителни и грам отрицателни бактерии, както и различно влияние на няколко вида лекарства върху ензим, който контролира кръвното налягане. Задачите, свързани с прогнозирането на климата и природните бедствия, изискват огромна изчислителна мощ. За по-детално и точно изследване на климата в локални мащаби провеждаме компютърни симулации с по-финна резолюция, при която някои процеси в атмосферата не се параметризират, а се изчисляват директно. Симулациите на индексите на топлина и студ показват, че поне два фактора играят роля върху формирането на тези характеристики. Първият е нормалното изменение на температурата с промяна в височината. Вторият е ефектът на градския топлинен остров. По-висока температура в градската зона, отколкото в крайградските. Условията на лек дискомфорт при хипотермия могат да бъдат изчислени за различни периоди от време. Те нарастват в планинските и крайградските райони. Цялата тази работа щеше да ни отнеме 7-8 пъти повече време, ако се изпълняваше на обикновен компютър, а не на високопроизводителни изчислителни машини. Ние ще разработим веб приложение към проекта Mycos Европа. Приложението се отнася до възстановяването на фрески от техни руини. Реконструирането и в случая филтрацията тук на тези фрески се извършва на два етапа. Първият етап, който виждаме в момента, прави филтрация върху текстурата на тези фрески и визуални характеристики. Вторият етап на филтрацията се извършва върху презастъпващи се фрески. Идеята е крайното изображение от фрески да бъде съвкупност от идеално позиционирани парчета. Инфраструктурата работи в режим 24/7/365. За това се грижи екип с висока експертиза, интегриран в европейската екосистема на електронните инфраструктури. Центърът разработва, поддържа и предоставя достъп до софтуерни услуги, дигитални библиотеки и пакети, наблюдава и отчита употребата на инфраструктурата, предоставя подкрепа на потребителите, организира конференции, семинари и обучения. Използването на мощните съвременни изчислителни инфраструктури за научни изследвания де-факто се е превърнало в стандарт за качество на съвременна наука. Но компютърният свят, информационните и комуникационни технологии се развиват изключително бързо. Това налага екипът на центъра да следи развитието на всички нововъведения
да оценява нивото на зрялост и надежност, за да може да ги включи в портфолиото си и да ги предложи на българските изследователи. Бъдещето на инфраструктурата е свързано точно с това. Предлагането на най-нови и качествени ресурсни услуги за бързи пресмятания, за високопроизводителен анализ на големи данни, за мащабни симулации и всичкото това свързано с формализиране и автоматизиране на дейността на центъра. Експертите от центъра се шегуват, че учените са два вида. Такива, които използват суперкомпютри и такива, които ще използват суперкомпютри. Истината е, че суперкомпютрите стават все по-достъпни. В най-близките години очакваме суперкомпютрите да решават задачи, свързани с зелената сделка, адаптация към климатичните промени, изкуствения интелект и много други. И трябва да се научим да използваме по-пълноценно натрупания потенциал и капацитет и, разбира се, да го развиваме, за да сме в състояние да посрещнем със съвременни решения предизвикателството, които ни очакват.